Здравейте! Ако сами си водите счетоводството, тогава внимавайте. Това може да ви струва скъпо. В някои случаи собствениците на стартиращи бизнеси се чудят дали имат нужда от счетоводител или може и сами да си водят счетоводството. Реално да, всеки може да научи всичко, стига да отдели време, но при стартиращите бизнес в началото трябва да се положат много усилия, за да се организира стартирането и след това и да се развие самия бизнес. Необходимо е доста работа, докато нещата тръгнат и съответно трябва да разполагате с доста време. В това видео ще ви разкажа за най-често срещаните грешки, които допускат собствениците, които сами решават да си водят счетоводството и които могат да им струват скъпо от гледна точка на пари, време и глоби. Ето и кои грешки трябва да избягвате. Да не губите ценно време, ако се концентрирате да четете законите и да следите сроковете, няма да ви остане достатъчно време да развиете своя бизнес. Понякога получавате некоректна информация, а често в началото собствениците на бизнеси почват да питат познати и приятели в конкретни ситуации какво е правилно да се направи, кое не е, но тъй като не знаят в детайли законите, те споделят зададени казуси без конкретни детайли. И какво се получава в този случай? Дават ви някаква информация, само че тя може да не е подходяща за вас, защото да не обхваща точно вашия случай, тъй като сте изпуснали да уточните някоя дребна подробност, но която е от съществено значение за ситуацията във вашия случай. Няколко пъти вече ми се е случвало да идват хора при мене и да им казвам, че правят грешно нещата, на което те отговарят: аз питах, по този начин го правят и другите, но какво се случва? Другите може и те да не знаят конкретната ситуация и да я правят грешно. Имало и случаи, когато, въпреки че са питали, казали са им как го правят другите, се оказва, че при тях ситуацията е по-различна и казусът е различен, именно поради това, че е изпусната някоя дребна подробност, която реално променя нещата. Друго, което се допуска като грешка, е, че не следите промените в законодателството и се изпускат някои промени в прагове, ставки и срокове. Друга често срещана грешка е да се пропусне някой срок и съответно това какво следва? Следва глоба. Някой път забравяте да платите в срок някои данъци и осигуровки. Съответно за тях дължите лихва или ако имате неплатени осигуровки, това може да доведе и до прекъсване на здравноосигурителните ви права. Тъй, че е изключително важно тези неща да ги следите и да не пропускате съответните срокове и плащания. Друга често допускана грешка е неправилно изчисляване на данъчни и осигурителни задължения. Случвало се и хората да си плащат осигуровки и в последствие да получават мейл: имате неплатени задължения, при което те става така, че се очудват и викат: какво става? Уж си плащам всичко, а получавам такъв мейл. Каква е причината за това? Някой път по погрешна сметка се плащат дадени осигуровки и те отиват или за данъци, или за друг вид осигуровка. Случвало се и да се обърка и да се плаща вместо по БУЛСТАТ по ЕГН или обратно, и тогава реално вие плащате пари, но тези пари не отиват на правилното място и задълженията ви стоят. Друго, за което трябва да внимавате, е да не пропуснете някоя регистрация по ДДС, защото повечето знаят, като се мине праг от 100 000, тогава трябва да се регистрират по ДДС. Да, но не е само това. Има и някои по-специфични регистрации по ДДС, които често и то доста често се изпускат от някои собственици на бизнеси. Друга грешка е, че реално нямате всички необходими документи, фактури,
касови бележки, договори. И това какво може да доведе до при една проверка да не може да се обоснове даден разход или някоя сделка и това ще има съответните последици за вас. Като грешка е, че не знаете какво да приготвите за дадена ревизия, когато се случи да имате такава. Също и не винаги успявате и да се аргументирате правилно, за да няма някакви последствия за вас от конкретната ревизия. Също така случва се и грешно да се попълват фактурите, когато се издават. Понякога некоректно се съставят трудови договори, взимат се конкретни бланки от интернет, само че те не винаги са приложими във вашия случай и има някои неща, които ги пишете в повече или някой път липсват някои съществени неща. Тъй, че и на това трябва да се обърне внимание, да не взимате просто някоя готова бланка, а да я съобразите с вашия конкретен случай. Друго, което се пропуска е сключвате трудов договор с ваш служител, но се пропуска да се уведоми НАП за този изключен договор, за което и санкциите не са малки. Другото е, примерно, някои се случва да си сметнат някой данък или осигуровки, но реално какво се случва? Просто са си сметнали, калкулирали са си нещата, но реално вие нямате счетоводство. При една проверка вие не можете да покажете никакви справки, а просто имате някакъв изчислен данък. Реално вие нямате счетоводство. Случва се и да се пропусне подаване на някой отчет в статистиката или в търговския регистър. Другото, което е често не се ползват и консултации по някои ключови за бизнеса ви въпроси, а консултирането често спестява много повече пари, отколкото струва. Не чакайте НАП да ви сюрпризира с някакви финансови и правни проблеми. Само една от тези грешки може да ви коства глоба или начислена лихва. Глобите в НАП обикновено почват от 500 лева нагоре. В началото бизнесите имат нужда от пари, за да стартират и да развият своя бизнес, а не да плащат излишни пари за глоби още от началото. Тъй, че внимавайте за всички посочени неща, да не допуснете някои от тези грешки. Ето защо понякога счетоводните грешки как могат да погубят бизнеса ти. Затова е изключително важно да обърнете внимание на тези неща. Повечето хора не им се занимава с институции, документи, да следят срокове и вършат цялата тази работа с неудоволствие. Вместо да положат повече усилия в това, в което са добри и в което е страстта им и да развият своя бизнес. Затова е добре да имате счетоводител и ще си спестите налагане на санкции, плащане на лихви. Счетоводителя ви ще следи за промените в законите, за сроковете и съответно ще ви подсеща кога, какво имате да плащате и най-вече ще ви отърве от цялата тази бумащина, която има да се прави по отношение на документацията. Но внимавайте и с най-евтината оферта за счетоводство. Повечето търсят най-евтина. В този случай може да не ви се обръща достатъчно внимание и време, за да уточните спецификите във вашия бизнес, а това е изключително важно. Един пропуск може да ви излезе повече от това да имате счетоводител, на който да може да разчитате и който да ви отделя нужното необходимо време на вас, за да обсъдите това, което планирате да правите. Ефтиното понякога излиза скъпо, имайте го в предвид. Моя съвет е да не гледате да спестите разходи за счетоводител, а да гледате да се фокусирате да развиете своя бизнес, за да може да изкарвате достатъчно. Тъй като мисията ми е повече хора да осъществят мечтата си да имат свой собствен бизнес, предлагам на тези от вас, които имате нужда от помощ, харесайте видеото и след това напишете коментар отдолу с какво си се сблъскал в началото и какви затруднения имате сега. Конкретен въпрос какъвто имате.
От коментарите ще избера един, който ще получи подарък 15-минутна консултация лично от мен. Напиши въпроса си сега. Това може да промени бизнеса ти и да ти спести някоя глоба. Действай сега. Коментарът ти може да ти спести много. До скоро, очаквам ви!